Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите Windows 7 по-бърз. Така. Натискате копчето за старт и R едновременно. И трябва да напишете ето това. Отваряте това нещо. Сега за тези работи съм си ги изтрил. Триете по принцип всичко, което е тук. Те са много, ако не сте ги трили до сега. Това го правите всяка седмица. Изтривате ги. Без тази папка, защото може да имате проблеми, ако я изтривите. Така. Трите ги. Така. Не гледайте, че съм на Windows 10. Това е само пак, нали, от Windows-а. И така. Това като го правите всяка седмица. Натискате 3 пъти обнови. Така. И това е. Това го правите всяка седмица и няма да имате никакви проблеми с компютъра.